Здравейте! Поредният епизод на моя подкаст Истории по документи. Аз съм авторът и водещ Антон Тодоров. Днешната ни тема е по-различна, тя е с исторически контекст. Решил съм веднъж в седмица да имат по едно предаване, което да разрушава цялата тази митология, която дълги години беше наслагвана, говоря вече няколко десетилетия след падането на комунистическия режим, пълни измислици, откровенни фейкове, митология, лъжи, неверни твърдения, които никому не правят впечатление или на твърде малко хора. Създава се една пелена, една мъгла от тотални измишльотини, част от тях буквално с клиничен характер. Човек се очудва какви са тия хора, които вярват на откровенни безумия, които се твърдят за времето преди 10 ноември 1989 година. Една от целите, една от задачите, една от много важните, бих казал, опорни точки, на които стъпва този подкаст, е да бъдат разрушени тези митологеми чрез документалистика. Трябва да ви кажа, че документалната истина е на наша страна. Ако човек погледне документите, във всяко едно направление, което се опитват в момента да направят ревизия, тече един своеобразен ревизионизъм на истината по отношение на комунистическия режим и на неговите изстъпления, на неговите престъпления, на неговите недостатъци, меко казано, и на катастрофата, в която перманентно пребиваваше. Това е много важно да се каже. Комунизма не рухна 1989 година. Той беше напълно рухнал още през 50-те години, през 60-те, през 70-те. Това е една перманентна, постоянна криза с отделни протуберанси, които бяха компенсирани по един или друг начин с цената на зверско ограбване на страната ни. Затова и темата днес е голямото плячкосване, как Съветския съюз ограбваше България. Веднага след окупацията на страната ни 1944 година, съветите започват една политика на ограбване в огромни мащаби на България. Доцент Даниел Вачков, който доскоро беше директор на Института за исторически изследвания на БАН, написа преди време изключително ценен аналитичен труд, студия относно измеренията, цената на съветската окупация в периода 1944-1947 година, където той извежда на базата на документи от архива на Външно министерство, че цената на тази окупация и ангажимента на България във войната след 9 септември е струвало на страната ни 133 милиарда 280 милиона 719 447 лева, което на практика е приблизително колкото е целият национален доход на страната за 1945 година, който възлиза на 141 милиарда. Превърнато в днешно доларово изражение, тази сума е някъде от порядъка на около 5-6 милиарда долара. Толкова е струвало окупацията на България, издръжката на съветската армия и всичко това, което е произтекло от съглашението за примирие с България, което е подписано на 28 октомври 1944 година. Трябва да кажем, че едно от първите неща, които съветското главно командване получава като право в България, това е едно всеобхватно, безконтролно и напълно неограничено разпореждане с всичко, което в България заварва след окупацията на страната ни. Това са предприятия, активи, рудодобив. Тук трябва да кажем, че Чехия и България са особено интересни за съветските окупатори, тъй като в контекста на развиващата се ядрена атомна програма на съветите и опитите за здобиване с ядрено оръжие, на базата на документи, които те овладяват от нацисткото присъствие в България, те разбират, че в България има много сериозни залежи от ядрена руда и едно от първите обирджийски попълзновения е точно в тази посока. Резерви, имущество, всичко това, което може да си представите, е било на практика завзето от съветската окупационна власт в България. НКВД слага ръка върху полезните изкопаеми на страната ни, като поставя под контрол абсолютно всичко, което е свързано с добива, товарни, разтоварни, транспортни дейности и изнасянето им към съветите. Следващото обирджийско действие на Москва е ограбването на немското имущество в България. Трябва да кажем, че управлението на съветските имущества започва да придобива чрез отнемане
цели български предприятия, които са били част от по-големи групи индустриални, министерства, научни институции, библиотеки, лаборатории, всичко това, което царска България е придобила, руснаците го обявяват за немско имущество и на базата на това, че Германия е победена, те започват буквално ограбването на тези неща в България. Сключена е на 10 март 1945 година търговска спогодба между Съветите и България, в която една от най-неприемливите, меко казано, клаузи е това, че руснаците определят на каква цена трябва да бъде изкупувано онова, което те преценят, че им е нужно, и онова, което пък страната ни в тези години е можела да предложи. Тук само един интересен казус. Според тази спогодба и по нареждане на Министерския съвет на съветите, те буквално получават от България 5000 кг розово масло, което купуват на цена по 110 000 лева на килограм. Истинската цена, както се вижда от документи на Българска земеделска и кооперативна банка, стойността е повече от 2 пъти, 250 000 лева тогавашни на килограм. Тази разлика в цените е наложено да бъде платена от тъй наречения изравнителен фонд на цените, който е работил по това време, и само от тази сделка страната ни губи 700 милиона лева. В началото на 50-те години руснаците реализират още една грабителска схема. Тя представлява заграбване директно на всички германски предприятия в България и след това опити за връщане на тези предприятия, в които и България е имала някакво участие, отново на България, като ние трябва да си платим за това, което е нещо, което дори по време на османското владичество не е имало. Това е някаква особена съветска разновидност на дашхака, на ония данък, с който е трябва да плащат българите, защото османлиите си изкъбявали зъбите, докато им ядат храната. По същия начин реално се получава и в този момент. Един от знаковите случаи за грабителството на съветите, това е присвояването на българския златен резерв, за който има изследвания. Трябва да кажем, че тогавашният първи секретар на ЦК на БКП, диктатора Тодор Живков, решава буквално да хариже на Москва златния резерв, и това се случва с 3 отделни операции 59-та, 60-та, 64-та година. Става въпрос за над 31 тона, близо 32 тона злато. Друга широка река, по която десетилетия наред е изтичало националното ни богатство и е отивало в източна посока, буквално е вземано от съветите, това е по линия на превъзнасяното внасяне на съветски нефт, на съветски природен газ, както и на нефтопродукти. Тук трябва да кажем, че това е една тема, която е напълно неразработена и в общественото съзнание битува тоталния фейк, абсолютната неистина, че България е печелила милиарди през годините от реекспорт на съветски нефт. Сега аз ще заявявам определени тези и твърдения и съответно ще виждате на екрана документи, които доказват това, което твърдя, защото това са много важни документи, редки документи от регионални масиви на Нефтохим в Бургас, архиви от Външно-търговската банка, от Държавната планова комисия, от Министерството на външно-икономическите отношения. Така че тези документи са изключително ценни от гледна точка на това, че те оборват напълно такива твърдения, специално за съветския нефт и природен газ. Започваме от 1968 година. Виждате документ, който е от архива на Нефтохим. От него се вижда, че вероятната клирингова цена на алжирския нефт би могла да бъде между 15 и 16 долара на тон, или заедно с транспортните разноски и застраховка да стигне до 17,6 долара. В сравнение с международната цена на нефта, се казва в този документ, съветския нефт струва 23,60 цента, 23 долара и 60 цента на тон, което е доста повече. Това са двуцифрени проценти, доста по-скъпо от алжирския, но предвид на това, че ние сме принудени да купуваме съветския нефт, виждаме, че страната ни губи, ако е била свободна страна и е имала възможност да избира откъде да внася нефт, е щяло да има, разбира се, много по-малки разходи. Документите развенчават напълно мита, че комунистическа България е
печелила милиарди долари от реекспорт. Тук особено преуспя, той вече е покойник, един бивш министър на търговията от последните години на комунизма Христо Христов. В едно интервю за Вестник Труд 2018 година той каза абсолютната лъжа, че ние сме купували 1 тон съветски нефт по 9 рубли, което е 100% неистина. И разбира се, месирката, която прави интервю с него, въобще не й хрумва в празноглавата главица да попита: господин Христов, как доказвате това, което твърдите? Покажете документ, че България е купувала за 9 рубли тон съветски нефт. Нищо подобно. Няма нищо подобно. Истината е, че по това време ние сме купували съветския нефт от порядъка на 156 рубли на тон. В началото на 70-те години страната ни изпитва огромен глад за нефт. Съветите не са изпълнявали дори онова, което са договаряли, дългосрочните договорки, и на нас не се е налагало да внасяме от Близкия изток, от Северна Африка нефт, който при това е на доста по-завишена цена. Ето сега в момента виждате един документ, който е от 1973 година. Документът е от Министерството на външната търговия и е изпратен до Българска външно-търговска банка. И в него е написано: изхождайки от външно-търговските интереси на страната с цел да се осигури либийския пазар и за в бъдеще, Министерството на външната търговия не възразява да се завишат цените на доставения от Либия нефт с 11,11% предвид големите нужди на страната. Сега, веднага анализираме тази информация. Какво ни казва този документ? Става дума за късната пролет на 1973 година. Половин година по-късно започва тъй наречения нефтен кризис заради войните в Близкия изток. Тоест тук не говорим за това, че се е получил някакъв дефицит заради тези войни. Тук говорим заради това, че България не е получавала дори онова, което е било договорено с съветите. Ако тя е реекспортирала съветски нефт, как тогава да си обясним, че купува либийски такъв и то на завишена цена с близо 12%? Говорим за началото на 70-те години. 10 години преди това видяхте, 63-та година, че съветския нефт е с 6-7 долара по-скъп от алжирския такъв, от международната цена, която е в този момент. Отиваме напред във времето. В изказване пред Комисия по валутните въпроси в началото на 80-те години, тогавашният началник, председател на Стопанско обединение Химическа промишленост, виждате документа, казва следното: за съжаление, ние не можахме да се възползваме от незапомнено ниските цени на суровините за горивата, нефтохимическите продукти и торовете, тъй като, както е известно, 90% от нефта и 100% от природния газ внасяме по твърди дългосрочни цени от Съветския съюз. Тази информация ни казва, че ние купуваме нефта на базата на дългосрочни договорки от порядъка на 5 години и те не могат да бъдат повлияни от спада на нефта. Знаете тогава, че заради политиката на тогавашния американски президент Роналд Рейган, довела и благодарение на тази политика до рухването на съветите, цената на нефта падна до 10, 11, 12 долара. В тези години България е купувала в пъти по-скъпо съветски нефт, заради това, че се е ангажирала в рамките на СИФ и на двустранните си договори с съветите да плаща по-твърди цени. И сега още един документ, виждате, това е изключително важен документ. Той разбива всички тези митологеми за печеленето от съветския нефт. Изказване на министър-председателя Георги Атанасов, последния комунистически министър-председател, пред същата валутна комисия. Това е един от най-информираните хора и вижте какво казва той. Фактически ние сме формирали едно отрицателно валутно салдо от 870 милиона лева. Искам определено да кажа, сега внимание, от ценови разлики по линия на продажбата на нефтопродукти за годината се очертава да загубим повече от 200 милиона валутни лева. Това е 86-та година. Един от най-информираните хора на комунистическа България казва, че страната ни губи всяка година по четвърт милиард валутни лева от ценови разлики на съветския нефт, съответно нефтопродуктите и цената, която и себестойност те имат благодарение на скъпия съветски нефт. Една от основните причини за нарастването на външния дълг на България е един факт, че нашия износ за съветите, който толкова много комунистически носталгици, включително и по YouTube, тия, които имат ютубъри, канали и подкастове, настояват, ние сме изнасяли
електроника, машиностроение, приборостроение, което е така, ние сме изнасяли, само че какво се е получавало, за да произведем тая електроника и приборостроение, ние сме купували на западния пазар срещу твърда валута компоненти, които след това сме сглабили в едни много некачествени продукти и сме изнасяли за рубли или на бартер, или чрез клиринг към съветите. Какво се получава в тази ситуация? Получава се така, че цялата външна търговия на народната, или аз не наричам антинародната република, представлява едно изключително глупаво трансформиране на пълноценни долари в руски рубли, което е крайно необяснимо как може да бъде представено като добра политика. И тук сега един документ, който ще видите за 1988 година, се вижда, че електрониката при близо 60 милиона щатски долара валутни приходи, които е получила, тя е имала валутен разход от порядъка на около 180 милиона щатски долара, т.е. 1:3, за да произведе комунистическата електроника една единица стойност, тя е трябвало да вложи 3 единици, купени на западния пазар, части и съставни на тази продукция. Тоест, едно голямо количество от тази електроника на практика е генерирало колкото повече се произвежда, толкова по-голям дълг в конвертируема валута, който накрая стигна до 10 милиарда. Сега тук знам как някой ще каже, ама той днешният дълг нали е в пъти по-голям. Само, че днешният дълг е в пъти по-голям, а брутният национален продукт на България в момента е 12-13 пъти по-голям от този, който беше 1989 година. Не е проблем да имаш дългове. Голям е проблема, ако ти не можеш да ги обслужваш. За момента виждаме, че дълговете ни се обслужваха, докато не дойде сектата на зелените чорапи на Радев, която веднага изрева, че не могат да поддържат нито финансова стабилност, трябва да режат. Аз нищо подобно не чух от предишните правителства, които бяха редовни, правяха си бюджети с дефицит под 3%, проверка от западните структури, които са много скрупулезни. Как така Радев дойде и изведнъж с кремълския гъла постановиха, че дефицита трябва да бъде 7,4%. Абсолютна абракадабра. Съветите източваха България, трябва да кажем и през дърводобива и дървообработването. Виждате една информация от 1973 година за финансови резултати и себестойност на българския добив в съветите. Загуба в десетки милиони. Финансовото състояние на предприятието остава същото и години след това. Трябва да ви кажа, че според една спогодба, която има за добиване на дървен материал в съветите, Съветския съюз, един кубически метър дървесина, франко-съветската граница, струва 73 рубли, при средна външно-търговска цена 53,68 рубли, което означава, че при всеки кубик страната ни генерира загуба, реализира загуба от близо 20 рубли на кубически метър, което е невъобразимо. Това е нещо чудовищно. Контрактните цени, на които се осъществява тъй наречения външно икономически обмен между Народната република и Съветския съюз, те са в основата на огромното отрицателно салдо, което страната ни трупа при този стокооборот. В момента виждате една докладна записка от 1982 година, в която се казва, че заради значително увеличение на контрактните цени, България трябва да плаща 662 милиона валутни лева повече за следващата година от това, което е плащала. Основно увеличението е заради нефта 372 милиона валутни лева, природния газ 132 милиона лева, мазута 23 милиона валутни лева. Т.е. контрактните цени е тъй наречената ножица на цените. руснаците налагат едно намаляване на изкупните цени, с които те купуват българска, примерно земеделска продукция, и в същото време налагат една изключително ограбваща България политика на контрактни цени, които водят до снижаване на българския приход и увеличаването съответно на дефицита в търговията с съветите. Ето тук може да видите един много интересен документ за себестойността на оранжерийното производство. То е абсолютно на загуба. Айде сега искам някой, както винаги завършвам предаванията, да намери
в архивите документи, които опровергават твърдяното от мен. Не личните ви мнения, не личните ви убеждения, личните ви спомени, ваши на ваши роднини, документи. И просто напишете в коментарите отдолу, намерих този документ, той казва обратното на това, което Тодоров твърди. Благодаря ви за вниманието и до следващия път.